Пускам с телевизора, ефирните програми, супер. Отивам тук в нашия МТЛ и викам, нали сменям с тариф някакво. Ще предложим телефон, ще викам 2 сим-карти телевизия, ако ми предложите, вземам го веднага. Ами ти няма купонна макар да Ай, папа! Папа! Аз имам iPhone, аз получавам за не, моето пък взимам много, нали? Не, Налонка. Аз го използвам Дай на мен. Не можеш. Не, каза баба, не. Не, на Олона е. Не. Не, баба, не. Браво на тебе. Няма, като днеси, като направя физиономия дет неща да го ползвам, аз от... Дай на бабо. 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 Дай баба на папа. Дай бабо. Сега да бележа и подмятам да ги правя. Не, търпи го да дава лошо, иначе не ме влиза. Зато и ти взех. Защото зимата ще мога да слагам някакъв по-широк бутуш, иначе аз... Там до голямото набрал ли ти още или не? Нали искаш така да се... Еми те, да, това е. Да, разбрах, да. И той е такъв един особен. Снимай така. С боксерто си бе. Мамо, виж. Кой ти пеперутка? А, кой е? Дай да я види. Иди мама да ще пеперутка, защото не е сега. Малко по-голяма. Голяма? Дай да сам да види. Този много вкусно. Много вкусно, да. За олито, на олито. Да, това е Тя деликатес. ще умре, няма въздух. Сложи си ръката така само. Има въздух. Как да замина с пеперутката? Замина. Завида как не му сложи лице, нищо не му сложи. Аз го пробвам, само чувам Пук, нали знаеш? път.